повод Деня на европейските езици ние решихме да организираме фестивал на танците, където ще наблюдавате как нашите съученици танцуват испански, английски, ирландски, холандски, полски и турски танци. Този фестивал се организира с помощта на нашите европейски партньори от проекта Коменски. Те ни изпратиха видеоизпълнения и инструкции, а за нас остана да ги разучим и изпълним пред вас. Виктор Силвестър е първия спечелил световен шампионат по английски валс през 1922 година, танцувайки по въпроста последователност от стъпки, познати и днес. Британското общество решило да стандаризира новия танц валс. Раждането на танца обаче не е минало безпроблемно. Той се е нуждал от признание поради шокиращата близост между мъжът и жената. Танцът бил приет в обществото благодарение на кралица Виктория, защото това бил един от любимите й. Всеки малко или много е чувал за ирландските танци, с техния агресивен ритъм, ексклузивност и динамика. Най-вече покрай едноименния спектакъл на Майкъл Фенфли World of the Dance. Има само неясни предложения за ранната история на ирландския танц, но има свидетелства, че сред първите танцори са друидите, които са танцували в религиозни ритуали, почитайки дървото и слънцето. Следи от техните танци оцеляват и днес, когато келтите пристигнали в Ирландия от Централна Европа, 2000 години по-рано. Те донесли с тях и собствените си народни танци. Нека сега всеки един от вас да се докосне до магията на този изпълнен с енергия стил. Испанския танц. Концепциите за испански танци веднага съвпада с образите на фламенко китарата, оглушителните стъпки и традиционните ярки носии за танци, докато много хора правят тези асоциации между Испания и фламенкото. Регионални испански танци се вплитат в дългата история на испанската музика. En
empecé, nena, y aunque me empecé, y a tu pie me arrodillo y hago una S. Холандският танц е вид изкуство и средство за създаване на художествен образ, съдвижението и смяната на положението на човешкото тяло. Танцът е неразривно свързан с музиката, чието емоционално, образно съдържание намира въплъщение в композицията му. Той може да се разглежда и като несловесна форма на комуникация между хората. Холандският танц в изпълнение на нашите ученици. А сега и турския танц. Шапката, бе! Полонез – старинен тържествен полски танц в размер 3/4. Води началото си от 16-17 век. Това е придворен танц с леки стъпки и леки и плавни приклякания. Изпълнява се по ритъма на произведения от Шопен, Глинка, Чайковски и Евгениас.
С това нашият фестивал по танци приключи.